Марине, моля те. Nice work. Майко, като погледна на мапа колко ме дропва FPS-а. Давайте на... Да, ре. И моля, брат, падаме долу за валта, не отивайте на майната си. Падаме просто долу за валта. Вие падаме и тук, вижте. Батко, ти падни... Ние ще бием ботките за скирки. Не. Аз падаме и тук, вие паднете и тук и веднага отиваме тримата за валта. Да. Не толкова далече, на моя марка и тук падате вие с батко, някъде там. Аз вземам оръжие и отивам за валата. Марине, батко, къде отиваш, бе? Той няма много хора, всъщност можеш ме... Чул, споко. Добре, аз вземам помпа. Аре, бе, как не дете. Добре, аз имам 2 помпи. Марине, нещо си иска би рокет рама, бе, брат. Трябваше за това. Брат, у мене има хора, ти покажа, защо си иска би рокет рама, сега се иска да открива това. Споко, аз имам към валта. Тук има помпа. Чакай, батко, не дей! Казах ти не дей, бе! Счупил го. О, да, сложим около на това, тая тъпотия. Който си иска да взима меч коръжът, аз взимам карта. Бият ме. Да, бе, на майка ти русата черна путка. Марине, тихо, бе. Спами го. Рекорди прави, тук рекорди за YouTube. Аз ще ревавам. Той форлит се четворка. Внимай. Дам ти 2 минути. Щитам дете. Имам 2 минути и сме рипни. What? Още един! Стига, бе! Какво е? Аз ви че само един. Чакай, не мога, ревайвам го. Ком ще трябва да ме ревайвам? Искам. Идвам. Дед. Марина, дръж минта. Чакай, не дей се изстрелва. Дръж. Мак, взимам картата. Давай, поправя. Охо, Дай ми кафе. някакво може да спамене, ако има там. Аз ще намерих комбата и съм никъде. Не, бе, какво правя, бе? Защо го пуснах това? Ела да отворим балта. Или искаш батко, че дойде тогава. Знаеш какво, дай първо да го ревайвнем тогава. Да, бе. Първо ще го ревайвнем. Дай малко патрон за помпа. Добре. Хора. Got him. Охо, nice work. Не можеш да разбереш, че нищо не ти чувам. Просто преприкаш на въздуха. Марина, дай ми карта, аз съм вълта. Чакай. Дръж. Не ти, батко. Той там имаше мед, мисля, аз ще само чак. Да, майка ти питката, падам в водата и не дей ме, че не дей. Да, наистина и мене.
Максим, ама свърши ма не ваут. Идвам, бе. Оружие, сигурно пак не. Ох, така спрей да видиш. Иванка, ела. Я видим кой има. Охо, какво има? Дръмган, който иска да го взима. Батко да взима дръмгана, без той не го е пробвал. Снайпера поне. Взимай дръмгана. Някакви други оръжия. Муна, дай. Дръжте хилове. Някой пуска тук има да бик. дойде да видим снайпера, по-бързо действайте. Патрони за снайпер, Марина, имаш ли? Майка ти най-пане, стик долу, бащоти да Ихи! Тихо, бе. Абе, брат, тия ботки имбот имат. Марина, брат, дай патрони за снайпер. Брат, не можеш, защото пътя ми джойстик тръгна за мисък да си действа. Костана, бе. Хората, брат, сега някой ми взе бига. Добре, брат, просто ми дай патрони за снайпер, ей ти. Мини. Е, тук има бигши от някой, ако иска. Моля. Дръж. А хора ли мога горе, бе? Не, това са ботки. Нема има хора. Просто нямам материали. Ова, бе, колко правиш, бе. Тук има някакви билдове. Ясно, тук има... Хората. Дитни, бе. Парил съм мамо, тук някой да правим. Дай да рифнаме. Той тук може ли да рифт? Кой това беше, бе? Човек ли има тука? Не, бобка. Пак, боб. Айде да рифтваме, къде е рифта? Ето го. Аре рифтваме. Рифни! Батко! Ако искаш, ние рифнаме. Дайте да ходим на етко. Я тук има ли ботки? Да. Аре да ходим да ги трепим за свърпчета. Чакай. Направо скачай с базуката още. Не бе, аз ще набия на големия бот с снайпера. Найс. Аз пия бик. Вземите сърпове. Аз взех. Картата. Някой да я вземе и да я отвори. Аз ще отворя. Да знаете, това е моят снайпер. Защо имам такива глупости всеки път? Остана, бе. Патрони за саунд райфъл някой да има, аз предлагам да Аз имам за снайпера. Чу го, е! Имам за асаут райфъл, искаш ли още? Някой иска ли да излезе? Аз. Аз ще дам даже и за асаут. Дай ми за саунд райфъл. Айде да ходим тия капсула за още сърпове. Охо, там са бият. Идвайте към мене са бият. Нямам повече. Идвайте към мене са бият. Направо, да. Дай направо за капсулата. Не бе, към мене са бият. Тука бот. Дарина, майка му да еба! Ау!
Виждам. Да, кажете, госпожо. What? Кажи. То как не му разбил колата? До мене би трябвало да има някакъв човек. Има. Да, има. Не го знам. Ей, тук май има в бъша някакъв. Майче е там. Ба, откъде не знам, бе? Брат, те ботките май са го убили, той дет беше пред мен. Нищо. Защото са лимитация. Брат, Марина, остая, бе, затвори. Опа, че имам работа. А, че бе, просто лез. Ей, тама, бот, кой че им даде Legendary SMG, не? Why not? Брат! Сега съм ще взема стопа. Убих бота. О, Legendary SMG. О, тук има Legendary снайпер. Нема игра с снайпер. Беги! Аз вярно взех още един патрон за снайпер. А? Ей ти патрони за снайпер, държ. Тук е някой много файтил. Човек май има, човек. Не, това е бот. Добре, някой няма да взели картата. Не, това е... Маняци, до мене има човек, маняци! Идваме. Доле! Спокойно, Марина. Нокна! И ти Брат. има мой някъде. О, да, идват. Казвам, ви по-долу кемпеше, момче. Аз клифам ботката. А да, ако мога да оцеля. О, готин, брат. Айде, бе, какво се случва? Долу е... До Марин има хора, аз не знам. Това са ботки. Ма имаше един човек е тук. Който ти си го убил, бе. Охо, остров. Ама имаше тима мейките. Остров. Остров, да. Не. А, добре. Дърво! А, бият са натам, аз имам да ръшкам. Че имам 2 кила. А, какво? Имам 2 кила. А, да. И аз чум да ръшкам. Брат, аз даже мислех, че нямам кила. Той какво се оказа? А, той, това са някакви ботки. На едно дет. Дет. Не, покотих някъде обаче. Брат, той успя да ма хитне за някакъв демидж. Абе, тук има още някакъв пич. Ясно, не знам къде. Някакви хилове имате ли, защото някак той успя да ма хитне. А, нокнат. Още един нок. Добре, айде да ходим към остров. Маля, как ще я дам ротвал демидж. И сега тук има ли слизане, аз изобщо моля? Майко, спри, кажеш сам. А, хубаво, там сега тежък файт, идвайте, остайте знамето. Марине! Ще да му убиеш. Извиняйте. Не съм ги ръшнал, аз съм просто до тях. Това на къде е файта? Крак. Ей, тук до мене. Един е на едно. Ай, загърбят му. Ето го това, дето. Има измаци на хора. Идвам. Убит. Аз идвам към вас, още няма да се занимавам с тея. Внимайте. Тирше? Ма колко човека има? Трима май.
Трима. Някой ще ме чуе ли? Кажи. Макси, ванка едно стилничка. Ево, птутката, брат, дали са криви. Не, брат, аре мокнете. Такова. Аз правя баунти, аре да ходим към Ръмбъл Руин, защото там имаше... О, не. Това ще е извън зона. Дайте да ходим... Знамето, дигнали са го? Не са го дигнали. Дайте да ходим към знамето. Към острова, те купикам. Макси удара първо. Аз удара първо. Даже го махна. Някой да има патрони за райфъл. Да, една. И аз за SMG ти дропнах. Нати. Дай за райфъл. Thanks you. Колко патрони имаш? Имам, вече Макси ми Има, дадах му. даде ми там колко патрона, не знам. Аз съм към острова. Да бия някакъв. Ето тук има рифт. Тук има рифт. После ще рифнем. Аз паднах на рифта. Няма хора на острова, да ходим. Ние аз ще да отида, ама ще трябва да паднат надолу. Добре съм на острова. Дайте после направо се рифнем, защото не е знам. Ватко стига си има боксъл, не мога чупя едно дърво. Аре бе, брат, защо не ми едитва? Гледай го целуй, къде се е отгоре. Ами това аз също не мога взема, брат. Аз ще спия един бик. Хом, Кой това е? Оф, чуй се, с кой да остана? С Семка или с SMG? дайте да ходим се рифтаме, дайте да се рифтаме. О, оставам с Семка. Аре, те се да... Бързо, защото двамата ще вземе рифта. Аз не рифтвам, това е лончпад. Аре, те ходим някъде пред. Дайте да ходим напред, да сме... Да, аре да ходим към зона, аз съм към зона. И аз рифнах, аз съм по-добре, знаеш. Не знам. Лончпад Не, е това. Аз лънчнап паднах и отидах до... Лончо паднах. Да бе, брат, Лончо паднах. Добре, чак български. Лънчо български, чак цигански. Лънчо падна. Значи Макс... Спри си, сприкаш са, бе! Който си малко ще намърте бота, бе! Аз съм го Макс, сега за YouTube ли снимаш? Не, брат, за Twitch. Но я ще за YouTube снимам. Да, и ние толкова глупости изприказахме, че... Е, голямата работа, нали знаеш, важното да е фан. Чай да видя дали снимам. Добре, Това снимам. е не студио. Ана, бият ме, о, шит. Това е някакъв кел, тош. Тош! Брат, не. Ама какво очакваш от... Ауе, брат! Да, реално ще нещо ми се обадиш и... Таком номера. Ще пиш по една чуки и ще излезеш от стаята. Марине, тихо! Марине, елата сплашна. Марине, стой... Марине, ела до мене! Някой има ли помпа от зелен? Не, изпри... Кола ти дам моята помпа ли? Да. До батко има хора, идва, Марине. Файт се става, файт! Крак един. Еге, там са. Мене Да. напред! 11 крак. Стройла, Марине. Ой, как ми лаги. Чекай, бързо с по един такова. Ко става, бе, брат, 90 пинг, батко, внимай, пийте свърп. Хилвайте се, че аз малко трябва чилна. Абе, брат, какво се случва, бе? Защо ми върви сега толкова пинг? Ана, бегите, хора. Падат ми нагоите. На батком паднаха. Ана, трябва да се пия свърп. Мале, брат. О, ладно ми! Идвам. Путката ни спрямо измарина! Но, не дигай, остай. Сега ще ми лаква, бе! Ми той на мен ми лаги. Казвай, бе! Брат, кажи да не се обажда. Прави си за YouTube, не виждаш ли, не чуваш ли? 35. О, идват още хора. А, не, това е батко. Голям файт. Бягайте към зоната. Осейте ги те, бягайте. О, идвам. Играй в Fortnite!
водката. Идвам, Вотко. Чай, че там водката. На едно, на едно. Не, на едно. Аз не мога го целя, брат. Какво се случва по дяволите? О! Защо тъпата игра толкова като туж трябва да се убие? Найс, аз принципно мога хитна. Ти е баш имам да игра. What the fuck, аз си изпих сурпа, бе, брат. Абе, аз си изпих сурпа. Не мога да те ревайвна. Да ме репайваш, че си кух! С слушалки съм, ако не знаеш. Ами си хубаво. Имам сурпове. Те ребутват. Мишки. А. Айде, умри, бе, айде, дет. Не, той ще го довърша. YouTube не снимате. Не. Малепа е тъпа. Айде, хоп. Здравейте, госпожо. Да, на YouTube снимаме. За Twitch ли? Оф, мале, те са големи кринджари. Снимаме още, защото има 3 човека. Мак играе едно в 2. Брат, как ми лаги. Ти ще кажеш един 3-4. Айде. Чакай. Чай за мама. И Дарена е това досадница е. И те още по-големи досадници. Дед. Маля обаче как ми лаги и нямаш. Довърши го. Чихо, Марине. Довърши го, защото... Не мога да го довърша. Айде! Айде, лека тражки. Как се играе Fortnite на YouTube, Путки умрели, ако не видите това видео, ще ви еба майка! О, добре, аре. Аз сам ли играя? Това беше.